14 годишна, 33. Младеща тука, младеща! Прави каквото си иска прави. Не става така. По дискотеки, мискотеки, цяла вечер ми се моткат. Казарма няма. Всички тука чуждестранни компании с русоидите ни управляват. Къде е България? Къде е България, питам? Къде е България, ви питам? Истината и само истината. Тангра Илиев, БНРП. О, заповядайте, здравейте. На здраве. На здраве. Вие за какво ме потърсите? Господин Василев, наблюдаваме ви от известно време и партията е силно впечатлена от вас. От естествената ви харизма и ораторските ви умения. С оглед на наближаващите президентски избори, мисля, че можем да започнем едно дълготрайно и плодородно сътрудничество. Така казвате? Добре. Бих се радвал да работя с вас. На здраве! И аз ви питам, кой ще ни даде пари? БНРП! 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 Поздравления, господин президент. Като новият президент на републиката, искам да благодаря на всички, че сте тук. Стига речи! Време е за парти! БНРП! БНРП! БНРП!